として、Асансьора! Асансьора! Господин Панов, тук ще сложим специален биопаспорт, а огромния балкон ще го превърнем в зимна градина. И ще докараме камъни на Средиземно море. Кашо на вас ли е? Наше. И тези в асансьора също са наши. И сега се разхождат някъде из етажите. Според точка 9 от правилника на блока е забранено пренасенето на електроуреди, мебели и друга покъщнина, употребяйки асансьор. А вие сте? Дражев. Домоуправител. И ваш съсед на етаж. Аз съм Евелина. Ева. Калуян. Довиждане. Mm-hmm.
градинката се води обща част на блока. Правилника на блока забранява ли цветя в общите части? Не, просто такива неща се обсъждат и одобряват предварително. Трябваше да дойдете при мен и да ме уведомите. Тук някога имаше пейк. Дървото прави много хубава сянка, следове става прохладно. Ако се слушаш, понякога се чува шума на морските вълни. Господин Дражев, може ли да си говорим на ти? И да ги поливаш. Извинявайте за безпокойството. Звънете не работи. Той отдавна не работи. Аз закачам едни картини в хола и се оказа, че нямаме чук. Вие... Нали минахме на ти? Влез. Влезе. Заповядай си дни. Чук ли каза? Да, за пирони. Ето. Мерси. Да те почерпя кафе. По това време. Я имам коняк. Може. Жена ми свириш. Красовици? Да. Внук или внучка? Прилича на момче. На вас ли е кръст? Не знам. От години не разговарям с сина си. Връща се в България много рядко. Заете. Не намери време дори да изпрати майка си.
Всъщност дойде, но беше късно. Следващия път може и кафе. Калян ще го върна утре. Била е много хубава. Мишо, здравей! Здрасти! Не сме се виждали от Мария. Много добре изглеждаш. Тук няма кой да ти отвори. Калоян да си го срещал през тия 3 месеца. Той ми е племенник, аз им дадох апартамента под наем. Идвам да видя тук какво са оставили. Ами нали знаеш, млади хора. Намери си работа в чужбина и така тръгна просто с един куфер. На тебе трябваха ли ти за нещо? Има писмо за Евелина. Да. Надявам се, не са ти създавали проблеми.